си правя енергийна защита, която ми помага енергийните вампири да не могат да източват от личната ми енергия. Това са хора, които съзнателно или несъзнателно изсмукват от енергията на другия човек, защото те имат недостиг. Паднали са и много вибрациите. Първия начин е като си представям една хубава цветна сфера около мен, която ме обгражда цялата. И моля Архангел Михаил или Дева Мария, Исус Христос да бъдат до мен и да ми помагат. И си пускам едно намерение, че аз съм напълно защитена и заземена тук и сега. Другия начин е като изпращам любов от сърчицето си. Тя в златна или в бяла светлина излиза като лъч от сърцето ми и ме обгръща цялата. И отново казвам, че аз съм напълно защитена тук и сега с моята безусловна любов към мен самата. И отново моля да ми бъде оказана помощ от ангели, архангели или извисени учители. Това са моите начини. За повече съвети и енергийно лечение или таро консултации пишете ми или ми се обадете.